това видео ще ви покажем разликата между качествен видеорегистратор Dell Camalto GS5000 и ефтино подобие на същата камера. В България подобни стоки нарицателно наричаме менте, така че за краткост по-нататък може да срещате този термин. Ето как изглеждат двете кутии, още при закупуването в магазина, без значение дали е физически магазин или интернет такъв. Това е кутията на Dell Camalto GS5000, това е на ефтиното подобие. Още като погледнете кутиите, много бързо ще откриете разлика. Ако забелязвате, при Dell Camalto GS5000 цветовете са много плътни на кутията, т.е. те са направени с висококачествен печат и съответно има холограмен стикер. При ефтиното подобие на този продукт цветовете са доста по-бледи, отнася се за цялата кутия и съответно няма холограмен стикер. Това все пак не трябва да ви е единствения критерий, защото кутиите са първото нещо, което се имитира при такива продукти. Нека да отворим и да видим какво точно се случва вътре. Ето го ефтиния видеорегистратор, който е червен на цвят, така че лесно ще може да го разпознавате. Ето и Dell Camalto GS5000, който е черен на цвят в този случай. Разбира се, цветовете може да варират. Това, че един е червен, а другия е черен, не означава, че всички качествени или некачествени продукти са с тези цветове. Нека да погледнем какво има вътре. При ефтиния видеорегистратор ще намерим стойка за захващане, кабел за връзка с компютър, зарядно, общо взето всичко необходимо. При Dell Camalto GS5000 ще намерите и нещо в повече, а именно това е опътването на български език. Направили сме си труда да опишем подробно всяка една ситуация, всеки един проблем, с който може да се сблъскате и най-вече как да работите с този продукт, защото сме на мнение, че в България трябва да се говори на български. Извън цялата тази тема, че законът също е такъв. Нека да погледнем обаче дали има и други различия. Ето е стойката на Dell Camalto GS5000. Ще сложа ето така, заедно с видеорегистратора. Ето е съответно и стойката на ефтиния продукт. Ето, тя е до този видеорегистратор. Защо ви показвам всъщност тези стойки? Показвам ви, защото те също са важен елемент, въпреки че много хора ги подценяват. Какво точно имам предвид? Нека да видим как се захваща тази стойка. При този модел видеорегистратори е много важно от коя страна ще сложите ето това колелце, защото ако го сложите от неправилната страна, в случая от тази, отляво, ще забележите, че кабелът за захранването не може да бъде включен или ако може да бъде включен, това се случва много трудно. Ето е стойката, само приблизително закрепвам. Нека да направим същото и с Dell Camalto GS5000. Стойките на външния вид също изглеждат еднакво. Разбира се, при нашия продукт има съответно и предпазно фолио, докато при другия няма. И тук захващаме приблизително. Защо ви показвам всичко това? Първо, при ефтиния продукт е видимо, че стойката не отговаря на размера. Т.е. когато вие трябва да я стегнете, за да бъде постоянно захваната съответно в автомобила, тази пластмаса я притискате прекалено много и особено при студено време най-вероятно ще се счупи. Това е единият проблем. Вторият проблем е, че колелото е твърде голямо и всъщност бутона, който е за включване и изключване, за вас е абсолютно недостъпен. Видеорегистраторът стои по този начин на челното стъкло на автомобила и вие няма как да го включите или изключите ръчно. При Dell Camalto GS5000 може да видите, че стойката е абсолютно здрава и плътна, ето тя дори още не е стигната, така че този проблем не съществува и съответно бутонът може да бъде натискан. Буквално с едно леко натискане вече сте го включили. Преди да преминем към разликите при включен видеорегистратор, нека да обърнем внимание на важните неща. Това е, че още при първия поглед си личи ниското качество. Погледнете само фолиото на какво прилича, още видеорегистраторът е чисто нов. Ето как изглежда при един качествен продукт, същото защитно фолио на екрана. Абсолютно равно навсякъде, със съгълче, с което може да се отлепи. Ако погледнете и надписите, ще видите, че на Dell Camalto GS5000 всичките са болт или отдебелени, така че да бъдат лесно четими от всеки, докато при ефтиния вариант те са твърде малки, на някои места и много бледи. Другото, по което може да познаете, но това най-вероятно е временно и ще бъде решено, е, че обектива на Dell Camalto GS5000 е изцяло в черен цвят. Става въпрос за вътре при самата леща. При така нареченото менте
има сиво и черно съответно. След като преминахме в чисто визуалните разлики, нека да направим едно сравнение и доколко бързо тези видеорегистратори ще се включат, защото понякога от това наистина зависи дали те ще ви свършат работа или не. Ще махна двете стойки за удобство, за да ви демонстрирам по-добре цялата процедура. Ето го Dell Gamalto GS5000. Ето го и съответно червеният и ефтин продукт. Заедно ще натисна бутоните за стартиране, така че да може да проследиме за колко време видеорегистратор ще се включи. Dell Gamalto GS5000 вече се включи и е готов за снимане. При ефтиния вариант това се случва чак сега. Много е важно тук да се отбележи, че светването на екрана всъщност не означава, че видеорегистратора е готов за работа. Когато има поставена карта, ние още не сме поставили такава, при всяко едно включване видеорегистратора комуникира с картата, за да разбере съответно колко обем има останал, колко заключени записи има и той с какво количество информация може да се вмести в тази карта преди да изтрие най-стария запис. Това е много важен елемент. Не напразно всичките тези видеорегистратори работят с висок клас карти, за да има скоростен обмен на данни и да няма загуба на качество. Ако самия видеорегистратор, процесора му е слаб или некачествен, тази комуникация се осъществява твърде бавно и процесът отнема много време. За да ви го демонстрираме това нещо, подготвили сме две абсолютно еднакви карти, 16 ГБ клас 10. За да не ни обвини някой в опит да заблудиме хората, по абсолютно произволен начин ще ги разбъркам, хващам първата и я слагам съответно в ефтиния модел видеорегистратор. Картата е поставена. Втората карта остана за Dell Gamalto GS5000. Много е важно, че трябва да имитираме в момента старта, който се случва в автомобила. Най-основно видеорегистратора там работи така, че когато се появи захранване в запалката на автомобила, той се включва и записа започва автоматично. Още веднъж казвам, записа започва автоматично. Не е нужно вие да натискате каквото и да било. Това е целта, идеята на този видеорегистратор. В крайна сметка хората си купуват нещо, което да се грижи за тях, а не те самите да го обгрижват. Нека да ги включим заедно и да видим вече с налична карта. И двете карти, както казах, са празни, еднакви по обем, да видим кой как ще се държи. Включвам захранващия кабел и на двата видеорегистратора. Така. За целта сме подготвили една имитация на автомобилна запалка, която, както виждате в момента, не дава абсолютно никакво захранване. Ще я включа така, че едновременно да видите двата видеорегистратора как стартират. Видеорегистратора почва да записва след като се включи и осъзнае картата. Записът започва с една червена светлинка в горния ляв ъгъл на екрана. Сега ще ги включа заедно. Ето вече имаме захранване. Dell Gamalto GS5000 вече се включи и записът започна. Виждате червената светлина. Ефтиния вариант и той вече се включи. Само че записът все още не е започнал. Не е ясно кога и дали ще започне, защото при нашите тестове се оказа, че не винаги този автоматичен старт се случва. Явно проблемът идва от това, че процесора на видеорегистратора наистина е много слаб, некачествен и при комуникацията с картата не осъществява нужните функции и коректната работа на видеорегистратора. Иначе казано, накратко, никога не може да разчитате на автоматичния старт. Имайте предвид, че това в момента се случва с абсолютно празна карта, а ако картата има записи, тогава процедурата ще отнеме доста повече време, най-вероятно и самия видеорегистратор условно ще забие на жаргон, така че съвсем няма да се случат нещата. В крайна сметка се случва това, че вие разчитате на един продукт да ви предпази, защити по някакъв начин или просто искате да запазите пъти, по който сте минал, какво точно се е случило, без никакво значение, но се оказва, че не може да разчитате на него, защото той не работи както би трябвало да се случва. Ще го стартирам още веднъж, надявайки се, че този път записът ще започне автоматично, защото наистина понякога тръгва, понякога не. Не можахме да установим какво точно е съотношението на коректна работа и некоректна такава. Както виждате, всичко забива, картинката на батерията, ту работи, ту не работи, символа за GPS съответно
от време на време примигва, от време на време не примигва. Общо взето това е един сигурен признак, че самия процесор или самия софтуер, а най-вероятно и двете, не са достатъчно оптимизирани за работа с този продукт. Нека да минем и по-нататък, какво точно може да очакваме от един такъв видеорегистратор. Ако погледнете менюто на Dell Camauto GS5000, ето го направения запис, ето го самото меню. То е синьо на цвят и има множество опции. Виждате колко бързо и адекватно реагира. Ако погледнете обаче менюто на този видеорегистратор, трябва да изчакаме същата процедура, за съжаление, отчита някакви секундни записи, не знам дали успяхте да видите, но всъщност вместо да направи един запис, той е направил 4 записа, най-вероятно всички са по-малко от една секунда, опитвайки се да го възстанови. Така, менюто е черно и оранжево на цвят. Ако погледнете в интернет, дори има редица статии на английски, това меню се нарича Fake GS2000 или преведено на български е измамно GS2000 меню. Това е типичен признак за всички видеорегистратори, че са нискокачествени. Използва се, когато процесора не е както трябва, използвани са нискокачествени материали въобще в цялата изработка и виждате сами крайния резултат. Тук опциите са крайно обсъкатени, няма никакви настройки, било за контраст, за бял цвят, някакви ефекти, дори не може да си спрете GPS, ако решите, че не искате да го ползвате. Той работи абсолютно винаги. Най-важното нещо е, за тези, които се съмняват, може да погледнете версията, изглежда по този начин. Това е номера, проверете в интернет и ще се убедите, че наистина това е символ за GS2000, а не 5000, както се титулува изобщо този продукт. Версията на Dell Camauto GS5000, както на всички варианти под подобни имена, изглеждат по коренно различен начин. Ето, така изглеждат тези версии. Може би забелязахте, може би не. Тук имате редица опции, като настройка на G-сензора, доколко да бъде чувствителен, GPS дали да е включен или изключен и най-важното, имате меню на български. Както казахме, не само е важно опътването, постарахме се за всички наши сънародници да могат да ползват един продукт, който е наистина на български език. Повече мисля, че е излишно да дискутираме изобщо какво се случва с тези видеорегистратори и техните менюта. Нека да погледнем едно видео, кой и как точно е записвал. Надявам се да се вижда достатъчно добре на екрана. За тези, които не успеят да го видят достатъчно добре, в нашия канал в YouTube ще има качени абсолютно същите клипове, така че да може да ги изгледате на спокойствие. Имаме няколко директори. Ето на Dell Camauto GS5000, как точно изглеждат записите. Ако погледнете, има два типа файлове. Единият е map файл, в който се е записан GPS лога, вторият е move файл, в който е самия видеозапис. На демото отстрани може да видите на екрана, че те се показват точно по този начин. Ако погледнете на така нареченото менте, там записите се пазят в две директории. Едната е с видеофайловете, тя изглежда по този начин, а втората е с GPS логовете и виждате тук една дълга поредица от текстови файлове. Те се създават без значение дали видеорегистратора е намерил GPS сигнал или не и в двата случая ще намери такива файлове. Друг е въпросът дали те съдържат нужната информация. Много важно нещо, защо го споменавам това за двете директории и текстовите файлове. Сигурно всички знаете колко лесно може да бъде редактиран един текстови файл. В рамките на 5 минути, там където изобщо е намерил GPS сигнал този видеорегистратор, променяйки тези файлове, мога да направя така, че да излъжа всеки един човек, че съм карал примерно с 300, с 500, с 700, изобщо с каквато цифра въведа. Нали, абсурдно да се смята, че подобно устройство може да ви послужи пред когото и да било, след като толкова лесно може да бъде манипулиран. Това е много важно и може би доста хора не го оценяват преди да направят дадена покупка, на това трябва да се обърне внимание. Ето няколко видеофайла, които направихме абсолютно на един и същ автомобил, по едно и също време, двата видеорегистратора залепени един от други. Ето файл 1 е на Dell Camauto GS5000, файл 1-MNT, нали, колкото и грозно да звучи, за съжаление този продукт за нас наистина е такъв, е абсолютно същият по същото време. Нека да стартираме един запис на Dell Camauto GS5000. Това, което може да ви направи впечатление в всички тези неща е, че картината, въпреки че е тъмно, е достатъчно добра, Full HD резолюция и звука се чува отлично.
Ако решиме да превъртиме записа до определена точка, да речем, примерно ето, приближаваме се до даден автомобил, ако погледнете тук, номера на този автомобил е абсолютно видим. GPS-а се свързва почти веднага и вече имате скорост, освен дата и час, разбира се. Но най-важното е, че номерът е видим. Нека да стартираме абсолютно същия файл, само че на така нареченото менте. Видимо картината е по-светла, но това са настройки, които при Dell Camauto GS5000 може да ги настроят от самото меню, за да направите картината такава, каквато ви харесва. Казвам само, че светлата картина не означава по-добро качество, което мисля, че е видно дори при първото спиране на пауза, колко много шум има в самата картина и колко е неразличимо. Както виждате, запис е направен по същото време, не визирам само датата и часа, а абсолютно същото действие. Нека да стигнем до същия момент, в който се приближихме до автомобила и вие имаме готовност да сравним двата записа. На 20-та секунда спряхме предишния запис, ето спираме го и тук. Ако искате, може и малко по-късно, ако искате, може още по-късно. В крайна сметка номерът на този автомобил изобщо не се вижда. Нещо, което по-внимателните ще забележат, при този запис автомобилите от насрещно движение се изглеждат, сякаш се виждат прекалено бързо. Това се случва, защото всъщност този видеорегистратор не записва с нужните кадри в секунда, с доста по-малко. Учените твърдят, че човешкото око възприема до 24 кадра в една секунда и когато са по-малко кадрите, всъщност ви липсва картина и един обект се премества на пресекулки. Виждате го тук, след малко на 3 метра по-нататък, на 3 метра по-нататък. Окото, човешкото обаче, всъщност имитира движение, възприема тези променливи картини като движение. В крайна сметка на вас ви се струва, че виждате движение, а това всъщност е просто поредица от липсващи кадри. Другото, което трябва да направи впечатление е, че тук GPS въобще не е намерен. Нека да превъртиме записа по-напред. Може би сега е момента да чуете и качеството на звука. При положение, че не може да се чуе дори музиката от кастофона в автомобила, какво точно трябва да се чуе, ако има важен за вас запис на нечий разговор или недобросъвестен катачия. Ето тук номера вече е видим, но за съжаление вие трябва да сте се доближили на метър и половина-два до автомобила. Това вече е една твърде опасна дистанция. Това, което иска да ви демонстрирам, ето записа вече са минали 2 минути и 40 секунди. GPS все още няма. Няма сигнал, не е намерен спътника. За съжаление се оказва, че наистина при така нареченото менте комуникацията с GPS е под въпрос. Трябва да си има предвид, че комуникацията с спътника много зависи от атмосферните условия и е често срещано явление, когато вали дъжд, има буря, снеговалеж. Всички устройства, които ползват GPS, комуникация с спътник да работят по-затруднено, т.е. тази комуникация да бъде затруднена и да отнема повече време. Да, но в конкретния случай ние сме заснели едно и също по едно и също време при едни и същи атмосферни условия и в крайна сметка просто повече от видно е, че GPS-а при този модел не работи. Нека да отворим и при така наречения Topal Start. Ето го Dell Camauto GS5000. Лесно го разпознават от ментето. При него километрите в час и датата са долу. Докато, ако погледнете при така нареченото менте, там датата и часа са горе в ляво, километрите в час са също долу в ляво. Така, нека да видим какво се случва при така наречения Topal Start с GPS. Това означава, че вече сме се свързали с GPS пътник и скоростта може да бъде показвана веднага. Ето го видеофайл от Dell Camauto GS5000. Може да обърнете внимание на датата, часа. Виждате километрите в час, как почва да се променят веднага, щом автомобила тръгне. Сменят се доста често, в случай тук сме спрели, на кратки интервали, на всяка секунда. Това показва, че видеорегистратора си комуникира с пътника наистина често и получава тази информация. Сега ще погледнем съответно това дали се случва и при другия такъв видеорегистратор. Нека да превъртим напред, забелязвам, че караме зад някакъв автомобил. Тук номерата са отново видими, въпреки видимото голямо разстояние, повече от 5 метра до автомобила. Може да бъде виден регистрационен номер на този автомобил. Нека сега да погледнем същия файл 3, но от ментето. Ето го горещия старт. Отново виждаме картината колко е пикселизирана или шумна, както казват специалистите. Нищо общо няма с HD качеството. Ето и километрите в час върват в ляво. Може да видите през колко време точно ще се променят. Върват през 3 км в час, през няколко секунди вече сме спрели.
Изчакваме може би 4-5 секунди, докато видеорегистратора изобщо разбере, че сме преустановили движението си, което показва, че комуникацията с пътника, за съжаление, се случва през доста голям период от време и може да разчитаме сериозно. Нека да превъртиме до момента, в който бяхме застигнали някой автомобил. Трябва може би само да го намеря. Ето го, да. Ето го същия момент, от същото разстояние. Тук никога няма да може да видите регистрационния номер на автомобил. Нека да оставим да се доближиме доста повече, за да разберем кога всъщност това ще се случи. Още е нечетлив. Вече се приближихме на 2 метра и тук има някакъв шанс, може би при много паузи, да успеем да прочетем номер. Ето за това говорих и малко по-рано, обяснявайки колко е важно наистина качеството в един продукт да отговаря на зададените критерии. Нещо друго, само като факт ще го отбележим, е, че когато използвахме регистратор Viewer, това е специализиран софтуер, той изглежда по този начин, преведено от нас на български, за да може да се ползва в България. Както казах, ние сме фенове на български език в нашата държава и държиме всичко наистина да си ни на български. При работа с този специализиран софтуер, в който обикновено се изличат данните за изминало разстояние, надморска височина, с каква скорост сте се движили, G-сензора какво е отчел, изобщо не пожела да работи с този видеорегистратор. Абсолютно никакъв шанс. Един единствен път, един видеофайл успя да проработи, като в тази ситуация бяхме изминали 1 метър, просто автомобилът тръгваше при първите тестове. Изминахме 1 метър, видеорегистратора отчете, че сме се движили с скорост 20 км в час, което е невъзможно за 1 метър. И второто по-важно нещо, отчете, че сме изминали 55 метра. Тоест разликата беше около 55 пъти. За да може да сравните, пак казвам, в нашия видеоканал на All Time Cams в YouTube ще намерите ето това сравнение, видеосравнение между двата видеорегистратора с абсолютно всички записи, които правихме докато тествахме, така че сами може да ги сравните. Виждате, че са абсолютно синхронизирани. Предварително се извиняваме за качеството на звука, но държахме да не променяме абсолютно нищо по двата записа и за съжаление качеството на звука, което осигурява така нареченото менте, е твърде ниско и заглушава и другия видеорегистратор. Още веднъж ще ви покажа за какво говоря. Ето един нормален звук на автомобил, който се движи и радиото, което свири в автомобил. Ето го също това нещо и при така нареченото менте. Мисля, че веднага разликата се чува, имаме смущения, неразбираеми звуци, просто е някакъв ужас. Така, за да не отнеме повече от вашето време, това е което искахме да представим като ревю. Това са най-грубите разлики, които може да намерите. Това, което бихме ви посъветвали, е винаги да подбирате внимателно не само търговец, който ви продава дадена стока, а съответно и вносителя, доколко изобщо той е коректен като вносител, като търговец, доколко покрива гаранция, колко дълга е тя, съответно какви са отзивите на клиенти за него, доколко обърна внимание, ако щете дори на визията на продуктите си, на визията на магазина си или на електронния си магазин, доколко ви е създало достъп да пазарувате там, тогава ще разберете много. И за да направим един краен извод, ще обобщим позитивите и негативите на двата видеорегистратора. При Dell Camauto GS5000 винаги включването автоматично на видеорегистратора е на лице и най-важното при запалването на автомобила, записа започва в рамките на няколко секунди. Качеството на видео и аудиозапис е наистина на високо ниво, както и GPS работи коректно. Сравнително често си комуникира с пътника. Процесорът е бърз, това, което видяхте. Самия видеорегистратор се стартира в рамките на 1 секунда. Менюто е наситено с важни и разнообразни настройки, било за качеството на картината, за чувствителността на G-сензора, включване и изключване на GPS и така нататък. Не на последно място отбелязваме гаранционния му период е 2 години и разполага с меню на български език. За ефтиното подобие, там просто наистина се чуда какво да ви кажа, автоматичният старт на запис е твърде непостоянно явление, случва се, както сами видяхте, понякога, когато той си има собствено мнение видеорегистратора, когато той реши, видеото и аудиото са изпъстрени с шум и са, поне за мен, абсолютно нелицеприятни. Свързването с GPS е трудно, понякога е абсолютно невъзможно. Демонстрирахме ви запис, в който в продължение на близо 3 минути въобще няма никакъв GPS сигнал.
този процес при тестовете се оказа, че може да достигне 15 и 20 минути, това наистина е един дълъг период, в който могат да се свършат много неща. Стартирането и използването му отнема наистина така доста време, мисля, че също се убедихте. Процесорът е твърде бавен, на това се дължи бавното стартиране. Менюто е невероятно усъкътено и крайно нерационално. Всички важни опции просто са изтръгнати оттам и е оставено нещо, колкото да има за цвят и за вкус. Трябва да кажем нещо добро за този видеорегистратор, защото казва, че за мъртвите или добро или нищо. Мисля, че сами заедно се убедихме, че това е един мъртвороден продукт. Добре, нека да кажем и нещо добро. Цената му е наистина ниска или почти наполовина на Dell Camalto GS5000, като разбира се това е за сметка на лошото качество. Оставяме на вас да прецените кое е по-важно, качеството и работата, която върши подобен продукт, или само единствено цената, срещу която ще получите една цветна кутийка със собствено мнение дали и кога ще работи. Благодарим ви, че гледате това видео и ви желаем приятни празници!